Сред най-големите стада с източно-балканска свиня беше това на Станка Георгиева. Тя се грижеше за близо 300 животни. Еми аз ще ги гледам докато съм жива, сигурно, докато мога, защото то ми тръпка. Няма как да се откажа от тях. Аз отглеждам крави, коле телета, продавам месото, купувам им на прасетата фураж, за да ги има. Животните и вече са умъртвени, след като бяха заразени с африканска чума по свинете. През есента, по време на заседание на областната епизоотична комисия в Шумен, бяха предприети мерки, за да се запазят 16-те стада с рядката порода източно-балканска свиня. Имаме 8 налични стада източно-балкански свине. Община Смядово са, Кълново, Бял бряг и Веселиново. Мерките са, които бяхме взели и те си важат все още, са за ограничение, т.е. пълна забрана за движение, за пасищно отглеждане на тези свине. Те са затворени и не излизат на паш, хранят се на място. Случаите на африканска чума при дивите прасета в района продължават, а в Шумен преди месец заразата достигна и свинекомплекса в село Никола Козлево. Там бяха умъртвени 24 000 прасета. Първичната дезинфекция във фермата е завършила. В момента се демонтира оборудването в халетата, а след това предстои нова дезинфекция.